Но е Може редно да. да се каже, аз не съм чул някой да го казва, че ти си изключително ценен за сцената като цяло и това, което вършиш тук е наистина нещо много голямо и Историческо. което не знам кога ще се оцени на нивото, на което е редно. Благодарим ти, мисля, че общо такова. От всичките И маймони от името. не спирай, има защо. И това е изключително яко, че сме тука и си говорим за нещата, които ни движат отвътре. Именно рапа и като цяло хип-хопа. Благодаря и аз, че казваше извън ефир. Благодаря ви. Чао! Айде!